Втора новина, много важна новина. Вече свърши екскурзията, вече официално сме в лята вакансия и в на село с грипа и ще правим всичко на света. Нека го призуваме с малко Roblox. Ако чуете някакви детски писъци, това е сестра ми. Айде, почваме. Защото съм един сървайвор. Това не съм го играл до сега. Директно почваме. Сега, като си правим прическа. Тъй. Брада. Имам ли брада? Той се плаща, няма да плащаме ни. Не, няма да имаме. Моцина. Ето така. Има един бушменски камък. И дами и господа, веднага ще почнем да млатим нещо. Добре. Стъпка 1. Имаме пиле. Стъпка 2. Стоп камък. Аз умирам. Трябва да крат. Стъпка 1. Тръни 2 дърво. Добре, така. Да си крафтнем брадвинто. В кучето ми. Ето така се крафтва.